Здравейте всички, това е 6 епизод от Adventure Survival. Или пък може би е 7, не помня. Добре, сега ще ви покажа какво направих зад кадър. Така, то е малко, е там, една крайбрежна къщичка реших. Казах, че няма правя нищо зад кадър, но ми се провали клипа. И да, но като цяло съм направила това и ще е идея за крайбрежна къща, която ще си лова риба. И вълиците и рибата ще седят в тази къща. И да. Добре, сега идеята ми не е много така реалистична, но ще направим тази къща. И сега ми дойде на ум, викам да си построя една къща, окей. Добре, ама... да се получи много добре, на мен ми харесва. Така... Сега, добре. Обаче, ще ми трябва още малко дърво. Защото... мисля, че вече разбрахте как ще правя покрива. Много интересно ще получи тази къща. И смятам да си развия доста тук от този район, от моето районче. Доста неща искам да си развия. И ще ги развия. Но за сега ще стоя това, което ми дойде на ум, пък после ще мисля нещо. Няма строя някакви замъци, такива лигавщини. Някакви нормални къщички, честрум, enchanting room и такива неща. Това мисля обаче да стане с стълби. Интересно е. Но няма да ми стигнат, затова трябва да си направя още малко. Много би ще ми стигнат, да, точно. Както че някой го е преценил. Трябва да си направя една стълбичка, да мога да си качвам. Така, окей. Всичко е перфектно. Само трябва да отида за дърво. И, да. Какво друго да ви кажа, освен че други ден започваме Даскал на 16. Днеска е събота. И да. И е някакво много тъпо, но ще се опитвам да качвам клипове. Но нищо не обещавам, в смисъл ще видим. Така, малко дърво да съберем. Добре, стига толкова. Ще наям. И да, 26 левел съм. Но нямаме чантинг все още. Нито намерени диаманти. Абе, тук мисля това да направя цялото стълбички и ще стане по-хубаво. Някакво такова симетрично. Първо май трябваше да сложа стълбите. Да, трябваше да сложа стълбите. Моя грешка. Така, сега. Да. Разбира се, пак трябва да преработвам. Така. Ого! Какво правя? 20 стълби ще ми стигнат. Те... даже ще ми останат. Абе, това не ми харесва. Нещо не е прекалено симетрично, така че това дърво ще го махна. И ще направя така.
Тази къща ще ограда ето с стълби, да стане по-интересно. Те дървета ги махам. Айде, така. Така, да осветим. Не, това не е в средата. Ето тук е средата. Мисля, че не знам сега. Просто трябва да е осветено. Ето така. Мисля, че се получи добре, но не е готова. Все още. The fuck? Три от тука и 3 от тука. Така, перфектно. Сега, тук е прекалено недовършена. Трябва да измисля нещо. И тук трябва да сложа стъкла. И да. Добре, сега. Ще направя един чест. Мъничък. Обаче нямам за въдица, нямам такова паяци. Затова добре, бива. Твърдо. Затова сега трябва... това са стълби, не мога. Да, верно. Добре, мисля, че се получи много добре тази къща. Това ми е къщичка, ми някаква такава сграда. Не виждате отгоре. Да се кача само да видите. И отгоре се получи много добре. Ето. Харесва ми на мен дизайна. И да, съм трябва да такова от паяци, паяжина. И да. И една печка, освен да си направя да е по-завършено. Да, и малко стълби ще ми потрябват. Девет. Да, е нещо такова рибарско. Лол. Къде да сложа сега? Тук. Освен. За да е прекалено симетрично, трябва да сложа една тука. Много се старая всичко да ми стане хубаво. Симетрично. В тази дума споменах 5 пъти. Симетричното, симетрично. И тук. Айде, точка. Хубаво се получи. Прекалено е. В смисъл, да, хубаво е просто. И още един крафтинг. Така, дизайна ми харесва. И ще нареча крайбрежна къща или рибарска къща. Добре, така. Като си намеря такова от паяци, ще си направя няколко въдици и да. Тия сапанги. Трябва да си направя една градинска малка барака, къщичка, но мисля там да ги държа нещата. Защото, да, просто ще си направя 5000 крафтинг тейбъли, да, много съм умна. Ще държа градинските неща, мотики и такива неща, саплинги, ябълки, пръчки, дърво, камък, дърт, например, още дърт, пясък. Сега си прехвърля останалите неща и това, което изкарам от фермата, ще го държа е там. Сега се изчакам да стане нощ или пък не. Не знам. Аз имам, стринг, имам, не знаех. Саплинги, така, това, кофа, гъба, такова, така, добре. Айде бе.
лягай да спиш. Да спъде. Така, бързо, че ще се спалнат идиоти. Такова преди зад кадра ми гръмна един крипър и... Да. Опа, какво правя? Отивам нататък без да искам. Така, сега. Листа. Това. Така. Бон мил. Така да е бон. Само. Сега си направя въдица. Да видя така ли се правеше. Да. Даже още една мога. Добре, това е хубаво. Аз не знаех, че имам. Явно някой паяк съм убил в началото. Или пък не знам. Отиваме до штурката и ще половим малко риба. Ако ми се е такова късмета, да. Ако не хвана нищо, ми не. Добре, сега в този чест, обаче мисля да държа ей така просто нещо, да си имам храна за всеки случай. Една кирка ще оставя. И да. Дай въдицата. Една въдица. Добре. Да видим. Не. Тук. Няма риба. Чакаме. Чакаме. Аре, няма да си хване нещо. Май няма да имаме късмет. Ще видим натам. Аре, да си хване нещо. Много се изкефа. На риба. Не. Нищо. Нищичко. Не, там вече я пуснах и тук ще я пусна. Аре бе. О! Yes! Риба. Значи тук има, аз знаех. Една рибка. Значи когато това потъне, бялото с червеното, значи има риба. За тези, които не знаят. Тук. Оп, какво направих? Паднах. Ужасно. Така, когато видят се в едно. Добре. Чакаме. Искам поне още една. Аре бе. Имах риба. Не. Нищо. Ловим си риба. Тараратата. Добре, това май ви омръзна да гледате. Затова... The fuck. Затова ще ви кажа, че този епизод... Това е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Къщата да ви е харесала. Къде ми е дървото Ще оставя тази риба да се пече. И това беше от мен. Дайте плюс, ако ви е харесал епизода. И да, ако искате дайте идеи какво да сторя. Да си развиваме този терен тук. Ще е хубаво. И това беше от мен. Сега да си обере тази градина, защото всичко е пораснало. Така. Добре. Само е това да го махна.
Така, да. Еми, това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценяйте. Давайте ми идеи. Еми да, това беше хора. Строихме една къща ето там. И стана много хубава. Само тук е така, сложим няколко факли, но трябва да го направя може би зад кадър или пък не. Е така, колкото да е осветено, да не се спалва, да не ми гръмват крипъри. Ако някой крипър гръмне, лошо. Ако не гръмне, хубаво. Така се знае, че тук е така осветенко. Ако строя нещо, няма си правя да осветявам преди това или след това. Около тази барака, тук, така, беседка, значи за какво се викам барака, не знам. Около къщурката, да си изхъба торчовете, тук няма. Топ, нямаше нужда. И това беше от мен. Чао!